На карта? Да. А смотри, заведи и тоя. Питай да видим. Викам курва и бал ли си курва? Боям дурман. Чукал ли си? Бал ли си? Не. Вътре теле. От бавле? Не ще да говорим за чукане. Сър Стенли Ройс. Краля на грубия се. Как маняк убие, тропетист на ефири след скар, гербати. Найпери с тобой, големия Маркуч, найпери с тобой, големия Маркуч, напипай го, натикай го, начукай го, ама телия, бутри. Я боли да плачи, да търси майка си, баба си, дядо си, тенка си, леля си, война си. И целият род да ги търси, много да я боли и да плачи, и като го изваря. Духайо, теля, така, Дормон, яко чеки, теля, вътре, сук. Дормон, яко, вътре, теля, чеки, вътре, теля, сук. Самойлски, отбора на народа. И целия вътре, сук. Чакай него. Него ще хвани камък да не удари.